Оценявам подаръци за 5-годишно дете. Таблет. 2 от 10. Детето сяда с него веднага и не иска да го пуснеш часове. Вместо да го развива, таблета го разсейва и учи мозъка да търси бързи и лесни награди. А после, когато му го вземеш, всичко свършва с сълзи и истерия. Плюшена играчка. 3 от 10. Сладка е и детето й се радва в първите 5 минути. После отива пред другите 10 плюшени играчки и никой не я поглежда повече. Книжка за оцветяване. 5 от 10. Държи детето заето за малко и все пак е по-добре от таблета. Дори тренира лекичко ръката и усите за цветове, което е плюс. Проблемът е, че се използва само веднъж и след като вече е отцветена, не става за нищо. Конструктор. 7 от 10. Това вече е добър подарък. Детето мисли, строи и се учи на търпение. Развива логика, въображение и координация между очите и ръцете. Единственият му минус е, че детето рядко сяда да строи само, обикновено чака някой да се включи. Книжките на Jumbo Joy. 10 от 10. Развиват фината моторика, концентрацията и вниманието у детето. То пише, трие и започва пак. Затова може да се използва отново и отново. Книжките се превръщат в подаръка, който детето наистина използва. Последвай ни, за да помогнем и на твоето дете да се развие чрез игра.